Здравейте, потребители, потребителки, потребителченца на YouTube. Аз съм Дадевил и в момента играя Самп. А както виждате в сървъра няма никой. Е приблизително 9 часа. А сървърът е нов, не е такъв, не е известен сървъра, затова реших да снимам клипове в него, защото хем няма хора, хем по-така спокойно ще снимам. Обаче, докато съм сам, няма с кой да си говоря. Това е най-голям проблем, защото започвам да говоря пълните глупости и да говоря прекалено много. И затова сега ще чуя какво да правя и мисля да подрифтя. Да. Вижте, аз съм заместник главен. В този клип мислех да говоря за сървъра с главния админ. И да, но обаче има много работа в момента. И го отложихме. А пък ако ви хареса клипа, може да снимам поредици на така самп, така дрифтене, каране. Ако влизат повече хора, ще правя евенти и така. Между другото, IP-то на сервера ще бъде сложено в таковата. IP-то на сервера ще бъде сложено в описанието на клипа. Очаквайте скоро и сайт на сервера. И да. А пък ако влизате, на всеки час има Payday, в който, например, ако сте VIP 6 левел, ви дава 600 040 еп. Както виждате, има еп, има и еп скил, има и HP скил, които само е така за кеф ви ги дават. Обаче, значи, ако сте 6 левел VIP, ви дава 40 еп и такова. И 600 000. Обаче на хората, които не са нито админи, нито випове, се дава по 50 000 и мисля, че 5 еп. Има много работи, от които, значи, има такси, което също ви дава пари и еп. Има така доставка на пица, също дава пари и еп. Има и Coal Mine. Там, дето е до Лас Вентурас, там. Това дълбокото. Обаче не знам в този мод дали админа ги е сложил, така че не се заблуждавайте много. В сървъра вижте... Опа. Вижте, има много гангове. Ако влезнете, ако сте цивилен, ако съм вътре или главният е вътре, който се пише... аз ще го изпиша на екрана как се пише админа. Ако го видите вътре, просто му кажете там на кой ганг искате и той ще ви даде. Само да знаете, да не се сърдите, ако някой ганг е зает, защото ако е зает, трябва да попитате истинския, така, главния на ганга, за да ви пусна. И така. И сега в момента пак няма за какво да говоря. И да. Сега ще подрифтя малко. Уау. Ще кътна докато отида в Лас Вентурас. Ето ме в Лас Вентурас, това всъщност пътувах около 5 секунди, но у вас е за няколко стотни. И така, ето сега ще дрифти като най-опасния мангал. Уау. Обаче първо искам да стигна до това място, което е също като на Токио Дрифт. Ще пусна музичката. Уау, it's a drift в Токио, Токио. Много яко стане. И да, както казах, ако ви харесват клиповете на САП, може да снимам епизоди. Скоро може да си взимам и CSGO Global Offensive. И снимам също и на нея. Ако ми остане място. Ето го. Или май не беше. Да, това е. Да. It's a rage quick. Може да снимам така и така, другия епизод даже може да го снимам така летене с худрата и мисля да го кръстя Rage Quick. Така отгоре заглавието е едно голямо Rage Quick. Отгоре отивам и почвам. Мица дрифт в Токио. След това ще стане отново много интересно. Това е дрифт в Токио. Не съм много добър, вие го забелязвате. Не съм играл сам по много време.
Екаре, започва се. И да, това е за сега клипа. Харесайте, абонирайте се, споделяйте с приятели. IP-то на сервера ще бъде долу в описанието. Влизайте, забавлявайте се, канете приятели. Ако сте редовни, може да ви даваме и админ, и VIP. И чао!